започва поредния, предполагам, успешен ден на нашето пътешествие до Гьокчерда и назад. Перфектни условия за кайт, страхотни нови трикове сме научили. Почти вече не седим във водата, повече сме във въздуха, отколкото във водата. Това е страхотното село, от което излизаме. Направено умишлено състарено като турско село от 18 век. Даже не знам от организаторите на пътешествието откъде са намерили и стари жени туркини да ни прислужват. И ето красотата към спота. Един софиянец нагъл не изпреварва, върви напреде. И както виждате, духа чудесно. Даже повече от чудесно бих казал. Ще трябва да позатегнем шортите отдолу малко, че е бая силен вятър днеска. Още един чип шорт ще сложим за всеки случай. А както вече знаете, новата тенденция в кайтсърфа е адреналиновите шорти не са кафеви, а зелени, тъмно зелени. Защото кайтистите употребяват много зелени течности, като мента и зелени Чай. чай. Поради сухата храна. И адреналин излиза със зелен цвят. Също така някои пушат зелени неща. Без нас, естествено, нали да подчертаем. Но тенденцията е такава и световните производители произвеждат всичко в зелено. Ето турския шампион вече на вода. Кара. Вятъра днеска е с изключително висока скорост, може би 30-40 възела. Ние сме подготвени с шестици, осмици, десятки, 12, 16, всякакъв вид оборудване. Дай по-близо до това. Така или иначе, ние не седим на колата, седим на завет. Е, така, ето. Давай, колко близо тя. Направо тук. Хоп. Някои хора вече карат. Това не днеска е черно. Готови сме. 1, 2, 3. Ще спираме ли? Ще излизаме с такова направо. Днеска пак има вълна. Еми има. С това се казва Wave spot. Wave Spot. Ай, затваряй едното. Ще става течение. Малко йога и това е малко йога. Викам да ни гълташ нещо. Аз забравих те. Аз се забравих по филма, ще покажа.